връщаш? Защо? Искам да ти кажа, върви си, а не мога. Защо? Аз се връщам. Това е. Защо не зная. Може би съм потребен поне на тебе. Поне на тебе. Ще ме обичаш ли пак? Знам само, че ти си сладка болка. И ето при тебе пак ме чука. Моите пътища свършват тука. Свършват тука. Очаквам скитник мой, прекрачваш дръзко, през моя праг пак ти. Немили брат пак ти, немили брат пак ти. Очаквам скитник мой, прекрачваш дръзко, през моя праг пак ти. Колко въпроси не чути. Благословенни минути. Какво ме накара отново? Пръсти в косите ти пак да заровя. Какво ме накара отново пръсти в косите ти пак да зароя? Немили брат пак ти, очаквам скитник мой, прекрачваш дръзко, през моя праг пак ти. Немили брат пак ти, Ще ме обичаш ли пак? очаквам скитник мой, И колко? прекрачваш дръзко, Ето, при тебе пак през почука. моя праг пак ти. Моите пътища свършват тука. Немили брат пак ти, прекрачваш дръзко ти. През моя праг, през моя праг пак ти. Немили брат ти, Аз се връщам. прекрачваш дръзко ти. Това е. През моя праг, Защо не зная. през